Смело напред към следващия урок. За да имаме ефективна комуникация, мили дами, запомнете нещо много важно, което ще ви кажа сега. С двете ръце си хванете двете уши. Леко ги дръпнете, но естествено, приятно, мекичко. Все едно ви погалва вуал. Лекичко. А сега докоснете с двете си ръце устните. Бавно. И ми кажете, колко уши имате и колко усти. Предполагам, че забелязвате, имате две уши и една уста. Защо е така? Защото е необходимо да слушаме ефективно, за да разберем другата страна дали изтрива информацията, която споделяме, дали я изкривява, сравнявайки я с предишен опит, или я обобщава. Начина, по който говори другия, е един обратен отговор на това, което вече вие сте казали. Затова слушаме повече и когато се изказваме, трябва да бъде един път, но ясно. Знаем, че всеки се държи по своя си определен начин. Всеки има потребности, нужди, всеки има своите навици на комуникиране. Но от това, какви вие ще развиете, как ще комуникирате с хората около себе си, зависи и какви приходи ще придобивате. Защото комуникация го изравнете с темата, свързана с пари. В маратона за богатство давам точно това. Знанието, кога ние успяваме да имаме високи доходи. И не забравяме, че парите са символ на нашата божествена енергия. А тя се изразява и чрез нашето поведение, маниер, изказ. Ето защо е важно да общувате адекватно с себе си и с хората. Без да пречупвате, без да изкривявате, без да обобщавате непрекъснато, да генерализирате, да минавате отвъд информацията. Така че да достигате до нивото на мъдрост, защото мъдростта винаги печели. Печели. Но тук не става въпрос само за финансова печалба, приход, а за това да имате качествен начин на живот. Не забравяйте, че вие възприемате информация от обкръжаващата ви среда и вие реагирате. Но за да реагирате, вие филтрирате тази информация. И затова се използват тези 3 стъпки за филтриране. Имайте предвид. Не е важно какво точно се случва на вас. Да, има значение. Важно е как вие ще реагирате. Ето защо аз тук обръщам процесите и насочвам към вас, вие да създавате реалността, вие да създавате средата, вие да създавате комуникацията. Не забравяйте, ако останете насаме със себе си, давайте информация на това тяло. Активирайте информацията в това тяло. Защото не бива да се превръщате в празен човек, празна тенекия. Тъй като никой не би общувал с празна тенекия, нали? Вие също. Вижте в живота, когато ви се говори каква информация изтривате, какво няма значение за вас или къде има пропусквания в самата тема, за която се говори, така че да ви загуби интерес.
От друга страна, вижте, когато ви дават информация, определени хора, къде вие я сравнявате с вашия опит, база, защото вие имате някаква такава за сравнение. И къде всъщност вече пречупвате. Дали успявате да виждате нещата отвъд или влизате в това филтрирано изкривяване. И накрая вижте обобщението, което правите. Дали имате в изказването си всички са, всеки е. Много често съм слушала различни изказвания на ментори, оратори, които казват всички българи мизерстват. Всички сега се пробуждат. Всички имат нужда от. Дами, това е генерализиране на информацията. Самият човек показва ограниченията си. Аз ви гарантирам, че не е възможно всички българи, тъй като вие не ги познавате, нямате идея даже какъв живот имат и какви навици имат, но имате някаква извадка, малка, частична такава, на база на която може да правите обобщения и да давате оценка, но със сигурност не познавате всички българи. Така че няма шанс на база на всички, самата дума, вие да получите информация за тези всички, тъй като вие не ги познавате. Защо? Защото аз, например, познавам много българи, които живеят извън България и изказването им е съвсем различно по отношение на пари, на политика, на здравеопазване, на връзка с деца. Така че, познавайки тези хора, не ми се връзват нещата с всички българи, разбирате ли? Ето тук вие наблюдавате и за вашия свят къде генерализирате. Със сигурност в началото на една връзка, която имате с човек, партньор, личен или бизнес, изглеждате толкова щастливи, доволни, някакси всичко е вау, чудесно. Без значение дали човек греши, дали прави някакви не много приятни неща, вие сякаш не ги забелязвате, просто минава и заминава. И въпреки това продължавате да обичате, продължавате да стоите с дадения човек и за вас просто всичко е наред, няма проблем. В един етап обаче нещата са съвсем различни. И сякаш този човек не може повече да го понасяте. Сега, насочвам ви фокуса към детската вътрешна част. Ако имате едно малко детенце, вие му говорите по един начин. Прощавате бързо, казвате му, че го обичате, прегръщате го, радвате му се, без значение колко грешки е направило това дете. Обаче, когато поодрасне, стане примерно 15, 18, 20 годишна възраст, вие имате съвсем различен тон на изказване. И тук вече почваме да изкривяваме информацията. Точно това се случва и в връзките между мъжете и жените. По един начин говорим в началото, когато сме влюбени, влезли сме в една прекрасна детска позиция, радостна и този човек за нас е просто като едно чисто дете, радостно. И вече започваме да порастваме в един момент, озрявайки след някакъв период от време за отношенията, кое на къде тръгва, на къде сочи. И започваме едно изкривяване и почваме проектиране на наши вътрешни нереализирани потенциали върху този човек. И разбира се, в един момент този човек казва, аз не съм длъжен да ти оправдая очакванията. И това е отговора, който получавате на база на вашата енергия и изказвания. Едно е, дами, да посрещнете вашия партньор с отворени ръце, усмихната и с притихнал глас и да му кажете, радвам се, че сте прибрал дома, макар и толкова късно. Съвсем друго е, ако аз кръстосам ръцете, съм намръщена в лицето и използвам плътен мъжки глас и тембър, казвайки, ти пак закъсня, всяка вечер го правиш. Нали се сещате, че в момента, в който този човек ви види, ще имате различен отговор. И ето тук искам да ви обърна внимание на нещо много важно.
Искате ли да чуете? Запишете. 55%, 8, 38, извинявам се, процента и 7%. Тези три цифри. Запомнете ги добре. Това е черешката на истинската комуникация. Но за нея ще говорим в следващия урок. Днес отново ще ви дам малка практическа задачка с тренирането, дишането, което правихме в предния урок. Вдишваме, издишваме през устата, т.е. през носа вдишваме, през устата издишваме. Използвате отново продължително време. Тук говорим за издръжливост, без да имате стоп, за да може да говорите по-дълго в живота, но правилно. Отпускате се във вашата мускулатура, активираме резонаторите. Знаете с кои буквички? Н, М. Знаете практиките от предните уроци, преговорете ги отново. И сега ще направим с Р и ретроколата отново практика, но тук ще използваме хеликоптера, когато е още на самата площадка, преди да излети от Дубай към някаква друга дестинация, примерно Абу Даби, след което ще излетим и след това ще кацнем в Абу Даби. Съгласни ли сте с мен? Да и да? Окей. Нека да направим сега лекичко с ръто. Поемам дълбоко въздух. Така. Сега хеликоптера. Това е когато сте на площадката още. Продължително време. Така. Това го правите продължително време. След това ще излетим. Възможно най-далеч. Хайде отново. И след това искам да кацнем в Абу Даби. Готови ли сте? Ще оставим двигателя включен. Имаме кацане. Кацане от висок тон към нисък тон. И задържаме. И сега можете ли да опитате за едно вдишване и издишване да направите тези три? Площадката от Дубай и излитането и разглеждането на гледката отгоре и кацането в Абу Даби. Но не изключваме двигателя. Да. Това ще ви отнеме време, за да може да го научите правилно, да го изпълнявате. Не се притеснявайте да грешите. Не се притеснявайте, ако го правите прекалено кратко време. Всеки може да сгреши, всеки е добре да сгреши и всеки може да използва своята грешка, за да коригира своя изказ и конкретното упражнение. И хайде още веднъж. Така. Ако искате малко, може да се изправите на крака и пак да го опитате. Но се опитвате да направите тези три стъпки. И сега ще ви дам още една скоропоговорка, която е желателно да практикувате след упражнението. Ставри страда от стари ставни травми.
Учете се да казвате бързо. И още една. Бонус за това, че се справихте с полета отлично. 660 шишета се сушат на шосето. Казвате ги бързичко, когато достигнете до желаното от вас темпо. Не забравяйте, имате достатъчно време да практикувате дадените задания, упражнения, но не бързайте, за да може добре да разгърнете своята реч, артикулационните мускулни групи и резонаторите. В същото време връщайте се назад и отново практикувайте дишане, отпускане, активиране и упражнения. Успешно!